Турция спази обещанието си и предприе реципрочни мерки, като наложи санкции на Съединените щати. Двама американски министри са замразени активи на територията на Турция. Това съобщи президентът на страната Реджеп Ердоган по време на конгрес на партията му, цитиран от Хюриет. В продължение на седмици Вашингтон и Анкара си разменят словесни атаки заради случая с пастор Андрю Брансън, който беше задържан от турските власти. Той е обвиняван за връзки с ФЕТО, организацията, която според Ердоган стои зад на успешния опит за преврат през 2016 година. Стъпките, предприяти по отношение на пастор Андрю Брансън, не бяха удачни за стратегически партньор. Като направиха това, Съединените американски щати показаха изключително неуважение към Турция. По-рано Съединените щати наложиха санкции на двама турски министри във връзка с задържането на Брансън. Администрацията на президента Доналд Тръмп се прицели в правосъдния министър Абдул Хамид Гюл и вътрешния Сюлейман Сойлу. Турция от своя страна ще замрази всички активи на американските министри на правосъдието и вътрешните работи. Достатъчно дълго търпяхме, каза Ердоган в събота. По думите му, действията на Съединените щати са неуважителни. Анкара неколкократно предупреди, че с санкции и заплахи не може да бъде постигнато нищо добро за отношенията между двете държави.